О, моли, какво ста? Къщата. Какво? Къщата. Депресирана съм. Коя къща, бе? Депресни? Да. Къщата гори. Къщата ми е като тор. А, какво става? Мога ли да вляза? Да те ебем ли, заповядай. Е, виж сега. Не сме... Не, не, не. Не бе, виж какво пише горе. Звънна. Айде влизи. Опа, влизи. Айде. Не мога да раз. Коя стаечка? Ева е тук в спалнята. Надопи се! Надопи се малко! Ама изчакай малко. Това ли го е много малко? Как ще се събере зомата? Виж какво? Аз ще се събера. Ти си некъде между мене. Не се притеснявай за това. Добре. Я кажи се, какво мога да направя за тебе? Какво чакай малко? Идваш при мене, какво искаш? Някаква работа ли имаш или ти трябва наемник? Виж сега, наемник ли? Да. С това ли се занимаваш? Аз съм фиксер. Аааа, човека с контактите. Не бе, стана ми интересно тук, гледам какви къщурки са спретнали другите хора. Като цяло. И видях тази табелка и ми стана много любопитно. Да, да, звънкаш и тебе. Нали сами? Добре. Ева да видиш сами, то е градския бик. Вече е с Нейда Райт Брони. Ехе. Да, да. Страшен манав. Определено. Добре, ти как са... Как ще процедираме сега? Ти ли ще сваляш гащата или аз трябва да ти ги сваля? Не, не. Аз отивам да копая. В различна пещера от твоите. Айде, приятел. Айде. Бойс, според ваш, мъжко или женско е да се копае право надолу в Майнкрафт? Мъжко или женско е да се копае право надолу? Мъжко! Ама с тия новите гигантските пещери, колко да е мъжко? Мисля, мега риски е. Защото във всеки един момент мога да паднеш в умопомрачително гигантска пещера. Мисля, такова 100 блока надолу, 150 блока надолу. Це едно преди от Build Height Limit, ама само под земята. Не можеш да паднеш в лава! Той шо не доджва, бе? Глед го кафе хакер, бе! Копале, виж го кафе хакер! Ти лут ли си, бе? Глед го кафе хакер! Шит! Йо, какви си тия ми, бе? Не знам, аз го тупта... Нашия ма пречука с... с две стрели, ама това е Power 3 лък, а ти си с Iron Brony? Да. Как е възможно това? Пали го. Бате, сама 4 сърца с една стрела. Шо не ми каза? What? Шо не ми каза? Затова имаме voice chat. Защото Ема ти не струва, бате, и реших, че мога да отида пак пред тебе, да те плясна още веднъж. Не, ти седеше на едно място. Аз ти предиктвах мувмента. И просто седеше на едно място. Да, защото си вадих кирката от етан, за да мога да ти посея обратно картопа, който ще чубих. Ооо, кирката или мутиката? Иска ли картоф? Не. С тия картофи ти отрових се от тях. Аз ям само месо. Въглехидрат? Ай, никога. Ай. Йо, какво става от среща, бе? Правят някакви сатанински глупости. Страх, бе! Оп, мараба. Яша? Ей, би било срамота, ако някой застреля тая лисица. Нали така? Какво чем те чух? Викам, би било срамота, ако някой застреля тая лисица. Да, би било. Би било. Би било. Здравей, лисица. Не. Чао, лисица. Шегувам се. Не бе. Добре. Гледай го то от крана всички лисици. Не му трябва толкова. Не му трябва толкова. Що? Не. Тук минаваш през нашата къща. Плати наем. И добре, една. А, така. Карвай я. Искаме бебе, искаме бебе. А, бебе, хубаво. Чай. Господине, имате ли... Предлагате ли малко шугаркин? Мене ли ме питаш?
Да. Да, бе, вземи си. Колко ти трябва? Да си започнеш фермата? Два стака по принцип. Два стака, нямаме два стака. Добре, а колко можеш чакай да ми дадеш? Чакай да видим, ела, ела, ела. Сега ще видим. Идвам. За вас ще измислим нещо. Нямаме много продукция в момента. Колкото и да е, се съм на вид. Два стака горе-долу, мога ти съберем. За два стака съм на вид. Заповядай, ела. Какво ще правиш с тия шугаркейнове? Ние по принцип ще си направим малко шугар, малка шугаркейн ферма като вас и enchanting table. Така. Добре, а какво ще дадете за тях? Не дай пипа лисицата. Това е какво тони. Какво искаш? Я се облечете. Да видя кой от вас е по-хубав. Той е по-хубав. И двамата ме кефите еднакво. Я клекнете. Фак. Да, клекнете, клекнете. Помолете ме за шугаркейнове. Искате ги, нали? Помолете ме, помолете ме да, за шугаркейнове. Да. Молим те за шугаркейн. Дади, молим те за шугаркейн. Молим те за шугаркейн, дади. Уолс? Молим те за шугаркейн, дади. Бягайте от тук. Бягайте от тук. Айде, върнете се пак, заповядайте. Да, чао, до скоро. Удри. Удри. Пресли? Да. Добър вечер. Какво става? Чух, че продаваш кокали, верно ли? Няма такова нещо. Не знам, баце, ма търса много стакове кокали. Поменено 4-5 стак. Много висока цена. Колко искаш за тях? Ми, предложи ми нещо, предложи ми бартер. Бартер? Е, топале! Някакво бартер с теб, аз съм твърде беден. Значи аз съм ти тир 3 по принцип. Да бе, така е, обаче това не значи, че мога ти дам кокали, нали сеш? Ферена в принцип, ама някакви диаманти или де, не знам, имам два емералда, ако ги искаш. Имам тотеми, ако искаш. Имаш тотеми? Имам два тотема в мене. Ще ти дам 3 стака кокали за тотем. За двата тотема 3 стака кокали? Не, не, за един тотем 3 стака кокали. А за два 6? Това ще ти дам 7. 7 за два тотема? Да. Айде, правилно. Айде, заповядай. Аз просто ще ти покажа на мишчета скамвам. О, то тук няма, ева. Е, така ще ги държа в ръцете на мишчета скамвам с нещо. Геле, ти ако тръгнеш да ме скамваш, аз мога да се приключа, брат. Присъдавам. Директно мога да се приключа. Беше на вид двата тема за 3 стака. Да, това, че мога да му ги взема, не означава, че съм такъв нещастник и ще го пребъна, нали сеща. Вярваш ли ми? Давай, бе. Мисля, че пребаха със Йора. Мисля, че пребаха със Йора, че малко. Нищо, здраве да. Как ще кажеш ти здраве да е? Къде оставих целият хелп? Какво да е, да умрено са ни ли? Хелп имаш ли? Хелп имах 45 стака, ма ги продавах. Още много по пълния ден, кога бе? Аз питам в тебе. Не, в мен нямам. Айде. Жив и здрав. И сега нагоре. Благодаря много. Помагаш ми за моя бизнес. Трябва си някак. Сега ще обираме децата, няма проблем. То си по-бърз от мене, бе. Що аз съм по-бърз от всички, по принцип. Я да видим дали си по-бърз от стрелите, Геля. Аре, прой, аре. Не смееш. Това мина през него. И как се ската за дърветата? Ще го е баф мишока. Гелето ще го направя на пастърма някой път. Където го фана, там ще го мариза. Аз тук ще умрях. Дай ми кофа с водата. Моли кофа с водата. Ти нареждаш ли бе кофа? Господине, извинете, имаме оферта за вас. Слушайте, спалнах. Мене, айте мите ми се да спалнах за 2 минути, брат. Искате ли да играете на най-доброто място за печелене на диаманти? Я ли са би? Всеки втори печели. Слушайте, спалнахме. Ладно, искате ли ако им да губим? Ама той се е махнал. Той си влиза в земята след малко. Или пак ще го таковаме, той е много голямо. Ма той няма смисъл да го биеш. Той не дропва нищо. Еми, не знам, левака и гелето малко. И браток ще тия цайси. Да го бият. Аз ли? Ай, аз съм пимп. Не съм за всеки. Голям газар. Вчера бях какаш и днеска съм пимп, не знам как да ви го обясня. Искате ли видите точно какъв пимп съм? Да? Да? Да. Крови, крови, ще ви продам. Искате ли да станете звезди?
Аз съм безсмъртен, тотемите. Преседен, ти се запали пак покрива. Не може да се запалям, аз имам грамоотвод. Имам грамоотвод. О, стана нощ, я да видим как свети реката. Реката бе. Да, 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 да. Гледай какво хубаво и светло е тук изведнъж. Я, че не съм виждал тук. Искаш ли да ти дадем бамбук, бе? Аз имам. Ей, гледайте колко приятно и светло тук е без торчо, а? Гледай, си пикалите. Тук как свети така? Е, си пикалите светят. Ходих 21 000 блока за си пикале. Мале. Не, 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 не се ебавам. 21 000 блока обикалях за си пикале. И се върнах през недъра. Копале, скачал съм като Илумина, разбираш ли, през басал делтите с блокове. Пълен изред. О, моля, какво става? Къщата. Какво? Къщата депресирана съм. Коя къща бе? Депресни? Да. Къщата гори. Къщата ми е като тор, нали знаете? Ама аз имам грамоотвод отгоре. Ами тя за това е като тор, гледай. Еми да, да, гледай. Направо съм притеснен. Тя след като изгоря сложихме грамоотвод и го заземихме, защото иначе рова лошо. Ма много интересно как само вашите гори от всички други. Ма не гори бе. Не, не, искаш по този случай други. Сега да върнеш малко, да спечелиш диаманти. Остави го, не, не. Остави, стига си твоите диаманти. Мога ли да се спечеля девици? Копеле, гледай го как свети гръба от вода на почивки. Ай, между който другото, има, слушайте, с тея пасивни животни става голям проблем. Така че аз съм избил всичките кокошки, съм избил нашите, кравите съм ги намалил драстично. Не дейте да спамите толкова. Да, 4000 животни. Добре, почвам ги. Не, сечем ги. Почвай, добре, сечем ги. Мога ли да ги убиете кучета? Мога, може. Те твои ли са? Да оставиш, остави едно-две, да. А, не бе, дръж си ги. Ти си ги евтаназирай. Който си има деца да си ги гледа. Някой може да ми го бие вместо мене, а? Кое? Аз не мога, жал ме. Кой гласува? Абе, тя ви джабейтва, иска да ви изядат кучетата. Пресиха, не си плавно. Кой знаеш колко потрепаха да сега с кучетата? Дай, ме и път сме. Айде, бегам с аз. Довиждане. Давай да ходим тогава към Ocean Temple да го почваме. Защото там е много, много занимавка. Добре, ама как ще занесем всички материал? Без шелкари тъгава. Само пясъка ще ни трябва трима човека. Е, ние сме трима човека. И още някой. Не знам, май сами това фъкът в момента. Така ли, нищо, дай да ходим, ще направим два рана. Най-близкият е на 2800 блока. Направих лодки с честове. Лодки с честове. А нещо друго трябва ли да взем докато сме тук? Имате ли respiration на каските, water breathing potion ще ни трябват? Секунда да си взема другото. Имам water breathing, ама нямам respiration на каската. Е, то не ти трябва. Трябват ни water breathing, просто три water breathing. Е, бах ти манафа! Инстантно копала. О, мен ми даде майник тип. И на мене. Абе, тия шибат здраво! Да, ами да не те удрят! Търсете! Ей, аз нямам храна. Аз имам споко. Дами, пас една пържова. Дай ми пасе на пържова. Какво? Нямам храна. Па? Един убих. А още два. Два убих! А, намерих един. Давай. Те, това ме убия.
Яко шибат. Е, той е мини бос. Найс. Nice. Още... Давайте да отидем да потърсим спънджа румовете. Дева, май няма. Добре, давайте да излизаме и да почваме да редим. Трябва първо да направим достатъчно голяма платформа, за да не ни цъкнат отстрани. Да мога да ги лайн офсайтваме през ъгли. Еми... Значи пише, че за да се спамват гардините им трябва вода. Да, затова махаме водата. Мале, ние сме почти готови. Да, да, братът. Флотката им, братва, тя ще я донеса. Не, тази от флотката, няма нищо флотката. Тя не беше енчантната, не беше енчантната. Да. Давайте да ходим на срещата. Опа. На 200 блока сме. Ама са гадни 200 блока. Някакъв път ще направим. Това колко педераско място е. Аз нямам идея на къде сме. Имам само два блока. Еби му майката. Трябва да се качим е там горе. Има ли някои блокове на бара? Аз имам дърво, ако нещо. Ще свърши работа, майка. Майка, това е толкова извратителен бай. О, не тука, не тука. Няма ми брат, ба, копале, майка ти мръсната пука. Тоя меч нокбак ли има? Бах лошото дилдо. Ще ти изям! Мале, какво направихте, бе? Не бях подготвен за това. Преди беше на покясване, дай. Ма аз не си изпих пошана. Нямаше нужда. Аз чух, че пиеш пошан. Да, ама се отказах по средата, видях, че няма да умра. Аз съм майстор на Split Second Decisions. Бе, как точно мене ще запали това? Брат... О? What the... Някой направил близо до нашия път това направил. Миндили! Майка ми дема! Чакай бе, що ни потнахте портала бе? Не бе, това е на друго място излизаме просто. Ма не знам къде сме. Трябва си ги линкнеме. Ние сме на 400 блока от базата. Аз си е баш я... What? Какъв е тоя портал травъл? Е, баси, курът! Добър вечер! Добър вечер! Добър вечер! Здрасти! Какъв е тоя крипър тука, бе? И поп има! Къде виждаш крипър, бе? Исус има! Е, не го ли виждаш пъгъл, бе, брат? Крипър робот! Не можем да през прозореца влезем. Извинявам се, че съм малко по неподходящо облекло, но бях на работа. Колко ти е тарифата? Много. Това рече е колко много. Абе, всички трябва да си сложим скинове на аниме лайфата според мен. О, не пити, това много кринч. Само не пити и момичето, тяхно мен, че не ми хил. Тук ли е Сашо фермера? Имаше друг. Не е го пред тебе. Така? Къде му е? Аз също искам да говоря с нещо с тебе. Ела да малко, ела. Ай всички направо. Това е това, бе? Мене ми го е. Ела с мене за малко. Ела, да, моето, бе. Къде моето? Ей, ала е. Колко искаш? Е, доста... Случайно се разкарвах на черните базата, мисля, че и там. Е, случайно, ела. Ма, имаме събрание. Ела. Имаме събрание. Това също е важно. Понеже няма никой. Виж. Да, говори с тях. Това е на девелопера базата. На черните? Не, на девелопера, на Vivian. На Vivian? Розовите, да, черните са по-надолу. Те просто се навъртат тук, защото са бездомни, безпризорни жени. Ага, ясно. Не, защото налекахме, че... Какво? Само и не ще правят. Така ли? Да. Напротив, аз не си спомням такова нещо, сме поемали ангажимент. Един ако прави едната ферма, други не мога да я правят. Сами ходи го фани да не плащаме! Давай, взимам. Така, сега, основното нещо, за което сме се събрали, мисля, че сега е да обсъдим цените на книгите.
И аз имам... Събрание ли има тук? Да. Аля съм тук. Ми взе въжето, да. Бе. Така, събрали сме се да обсъдим продажната цена на най-вече мендинг книгите, нали така? Да. Това е основното нещо, така. Аз имам едно изключително либерално предложение, уважаеми сървърници, уважаеми приятели. Предлагам да оставим Сашо Фермера сам да си определя цената на книгите, без ние да оказваме влияние върху неговия бизнес, след като той гифтне по 15 мендинг книги на всеки отбор. Айде, супер! Айде, ама чакай, той след това ще иска много пари. Боли ни кура? Ние вече имаме мендинг книги. На 20 книги си стискаме ръцете. 20 е добре, да, съгласен съм. Айде, 20 книги не са много. 20 книги не са много за 4 човека. Нищо не е, нищо не е. Но нищо не е, и отделно че. Една книга, една меди книга му струва. Един емералд. Един емералд. Да, един емералд и 5 книги. Един емералд и 5 книги. Точно така. Значи един стак книги. 64 книги. И стискаме пак ръцете. Последна оферта. Кво, кво? 30 книги. 30 мендинг книги. Не, 30 е много. 30 е много, не искаме да го фалираме. 30 е много. Но 15. 15. Добре, а Гордо ни каже какви парични сте да обсъдя книгите. Дай първо решим каква цена ще приложи след това той. Да, да. След това ще видим колко ще го обираме. 12 съгласявам. Аз съм на Jesus. Не, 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 от под 15 не слизаме. Слязахме от 20 на 15. Това е 15 за диаманти ли отбор? Говорим или 15 на всеки отбор. 15 на всеки отбор. 15 книги на всеки отбор. Демек. Това е долу вера. Демек 16 по 15. Ама те не са 16. Как ще е долу вера, бе? Те са по-малко. Да, нещо от сорта на... Ти, иначе за колко искаш да ги продаваш? Е, зависи кой го предлага. Или е на волта. Давай, давай, кажи ни, за да знаем какво да правим. Да, защото в крайна сметка не знам защо търгувате в диаманти при положение, че диамантите са фукинг безполезни. Е, не дарайт ли? не дарайт, а става обаче, той е много скъп. Примерно мога да ти дам не дарайтингът за 5 книги. А алтернативно, нали, obviously, най-логичното е да разменяме продукцията си. Еми да, то всеки по-отделно трябва. Точно така, да. Това е най-добрият вариант. Аз просто се потресах, защо продавате в диаманти, те са f***ing useless. Аз нямам диаманти. Влез и си изкупай. Е, изкупах. За 3 часа 17 диаманта. Еми всеки индивидуално трябва да премери. Еми не бъди на спаун всичко е ограбено. Да, значи... 3000 блока ходих. Това, което по принцип, според мен е най-добре да регламентираме. Понеже, нали, obviously това с 15-те книги беше пропострес, защото те ще обезценят останалите и ти няма да можеш да ги продаш на висока цена, защото всички ще имат. Но идеята е да трампим ресурси най-вече. И на мен това ми беше идеята. Да. Според мен всеки отбор да дойде по един от всеки отбор и ще се разберем. Да, защото буквално те са... Аз не знам кой какво прави. Ти как фармиш емералди? С пръчки. С пръчки? Да. Да. Ама имаш ли автоматична ферма за пръчки? Да. Ферма за пръчки ли? Да. Сашо, мога да ти кажа по лесен начин. От фишермана с стринг. Намираш си спайдер спаунер, фармиш си стринг и ако си излекуваш зомби файнат вилиджер, мисля, че беше 8 стринг за един емералд. Аз продавам стринг. Имам такова, мога да ти дам координати на спайдер спаунер супер наблизо. Емералдите не са ни проблем. Окей, да. Ти си го измислил. Ти искаш какво 9 диаманта, в смисъл 9 диаманта това е повече от 6 плейт. Дай да ги направим на 5-6. Ако искаш диаманти, ще ти дадем диаманти, няма проблем. Не. 6 диаманта за книга ли бе? Стока ще разменим. Стоката, не. А от диаманти значи, може ли също? Общо взето при нас дай фермите и айс фермата са готови. Така че имаме айс, имаме и дайове. И нашата скоро е готова. При нас почти е готова крипта фермата. Аз мисля... На някой фермата му трябваше вилюджери. Е, за храните трябва такива фермери. И за рейд фермата трябва един. Това ти го разпресли за това. Чето аз имам важен въпрос. Кажи. Тъй като разбрах, че има кланове без ферми, включително един от нашия такъв. Така. Какво правим ние ендгейм? В смисъл ние няма да има от какво да профитваме. Окей, добре. Вие явно не сте били. Каква ферма искате да правите? Реално погледнато вече са взети абсолютно всички ферми. Чакай, вие сте кафявите, нали? Драйдън ферма не е взета, примерно.
Оранжевите ли те сте? Ние сме оранжевите, да. Примерно ние се сетихме за Blaze ферма. Няма проблем, правите. Ние имаме Blaze ферма, ще правим. Чакай. Това са гласувано ли? Вие имахте нещо друго? Имаме за храната, обаче нали трябва да имаме втора ферма. Не, по една. Не. Само Blaze има три ферми и ние всички го гласувахме това. За вземат, кой беше там гол от Айран. Това за Айран ферма. Да, да, кафявите. Добре, ние значи може да вземем Blaze ферма. Абсолютно да. И ако я вземете, ти гарантирам, че ще идвам при вас за гориво постоянно. Да, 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 ние даже знам къде ще правим вече. Така че добре. То аз съм един въпрос. Кажи. Аз съм без ферма, реално. Съм зелен. Ти си Саски, и съм хоба, да? Сам, буквално, да. И си сам? И си Саски. И съм сам, защото моите не играят. Е, от нашите. Няма да играят. Няма да играят. Добре, намери си нови. Имам едно предложение, така се числи тук, да минем, аз да мина син с DMH и Тигра. Има ли някой от тях тук в момента? Не. Мисля, че не. Еми ще трябва да дойдеш с някой от тях и те ако одобрят, че прехвърля. Окей. Okay. При мен е малко същата работа. Кой си ти? Аз съм сам. А ти трябва да правиш Айрана? Да, и аз трябва да правя Айрана и... Ай, кой го надуе това, да ми надуе копале един кавал на мене? Купувам такова кавал. Някакво продавам. Мо, кой е, бе? За мендинг книги. Давам кавали за мендинг книги. Ей, аз съм така, аз съм кавал. Аз съм се ползах една върховъдицата. Пресле, имаме един въпрос. Да. Кой правиш постоянно Айрон ферма? Тропи. Червени май. Ко? Не, тропи. Айрон ферма правят... Червинца, голд ферма. Ника ти ми, бе. Кафевите, да, ние правим ферма. Тук има и супата има. Няколко дена. Ти ли си стримера? Да, да. Ами не, по принцип не, обаче и аз си стримера. Кой ти е стримера? Танки са, който има проблем с Майнкрафт, от както е... Кой? Абе, ти даже и Мича ми си хатия, бе. Да, той не е стример, да. Оф, еми, не знам. Ако стримваш, намери си някакви хора от чата. А преси, друг въпрос. Можем ли да разменим, ако трябва фермите? Ние да вземем Айран фермата. Е, това не би било много честно. Ако те са съгласни. Ако момчето е съгласно, защото ви гарантирам ви, че ако ние правихме Айран фермата, всички щяхме да имаме бикани в момента. Обаче, ние сме великодушни, ние разменихме. Чакай бе, Блюд, вие не правихте ли уидра скелетън ферма? Ами ние правим. Само, че има... Преси, ви даде координати. На супер фортрес. Записа ли ги? Супер фортрес, можем да го направим, ама currency-то ни е почти useless. МАЛА! Уидър глави са useless. Почти, казах. Ти не си добре. Човек, уидър главите са едно от най-ценните неща в Майнкрафт. За бикън, човек, после. Това е най-яката лампа. Не само лампа. Плюс това, нали знаеш, че уидър фермата се автоматизира на 100%? По принцип да. И буквално трябва да имаш човек, който да я рендърва. И уидър розовете убиват уидър скелетаните. Отдолу имаш една количка с хопър, която убира всичко. В смисъл ти събираш глупашко количество въглища, глупашко количество кокали и глупашко количество уидър скълове. Като след това, ако искате, може да си направите автоматизиран килинг чембър за уидър и да продавате директно бикани. В смисъл това е една от най-силните ферми. За фермата? Брат, ще убия! Ферма. Добре, денката и това имат. Ела с денката и ще те прехвърлим, ако той е на вид. Не, друг за ферма. Това им преди. Ти си ударил за това. Добре, каква ферма искаш да правиш? Аз съм направил Netherworld ферма, реално. Това гласували ли сме го? Мисля, не. Ми, значи това си е някакво твое си такова. Твое си реши. Питам се, дали... И това ти казвам, кажи ми каква искаш да правиш. Аз нямам претенция, каквото се тая. Чакай, Netherworld имат и момичетата горе ферма също. Ма не бе, то... Да, черните. Няма. За това защо да е ферма някаква. Всеки може си има Netherworld. Пресле? Какво? Да питам, ние можем ли да продаваме Ала или там как бяха? Какво? Да ги продаваме. Каквото искаш прави? Духчета. Какво ти пречи да ги продаваш? Ние... Освен, че нямаш очи копале. Какво искаш за едно такова? Ма, има очи, е, магникавта е. Магникавта е. Какво ти пречи? Това е оня, о не. Това е оня. Айде пак са почна с хейта. Човек, остата ти е наравно с очите. Проблеми? Брат, айде смитията.
Ей, спрете, бе. Кой гриф? Кой гриф? Големи деца сте. Абе, запитам, ферма за мед да ма биве, брат. И за пчели може ли да направи някой? Естествено, да, някой иска ли да прави пчели, те са наоценни. За редстоун е... Чели не замества слаймовете, някой мога да прави слайм ферма, ако иска. Слайм фермата е много важна. Аз мога да поема слайм фермата. Окей, действай, Ягор. Гледай да са поне два чънка. Ако искате, аз мога да направя за пчели. Епа направи, добре, няма проблема, ама пичове, има ли нещо друго, което искахте да ме питате, защото всички ми спамите дискорда денонощно с някакви въпроси. А в крайна сметка, сами... кога ще може да закупим книги? Е, принцип, още сега. Е, аз искам чит. Има някакви. Мене, значи вижте се, айде се разберем да купуваме по една на човек. Една по една, защото примерно, мене двете ми кирки направо са пастет. Ако някой ли си да изкупи всички тези? Или с някакви заявки да ми искате тук по 30 книги. Примерно, да, някакви поръчки. Защото ми искаха. Добре, я дайте да направим един тур, защото аз не знам кой къде е. Така, искам да знам кой къде е. И най-вече искам да знам, правете пътища. Правете пътища, за да се свържат нещата. Така, това голямо празно пространство тук, не се ли караха супер много хора за него? Така, под дърво се разбира цели дървета. Абе, ти вече не трябва да съдваме, ти беше преди, тук вече няма дърво. А, добре, пак голямо празно пространство тук. Тук е разделено на наши почваме... и на зелените. Ага, ние добре. Сега почваме да планираме тука как да го строим. Левака и... А вие сте врата до врата съседи? Аз съм ограден. Ими, да. Добре. Правим сега тук. Направи впечатление, че искам да разбера кой къде. Е, много ясно, какво ще ги питаш? Е ма ние сме с такова територия. Мол някой да се планирал нещо. Еми да си го е направил. И това бе ма. Кого ни сега правим тук? Значи аз искам да разбера нататък чии са базите, защото натам е пълно с неща. На оранжи... Нашите, е, тук е... Тая част тук е наша. А това празното тук? Нашата пак. На сивите. Добре. Кои са тия викинги тук? Не. Зенката. На зенката трябва. Да, зенката, да. Чакай, зенката не бяха ли долу? Не, тук сме тук. А, добре. Нататък е мощ. А, това тук викингското? Това е нашето, на оранжево. Това е оранжево. Това сте го гледали от интернет, признайте. А, не знам кой го строи това. Боби го строи това, ама не знам... Яко е ново. Яко е ново, да. Ето портал... ще трябва да направим недърха по някое време. Ще е хубаво да направим... А там... Порталите не се ли линкват? Еми, трябва. Не се линкват автоматично. Добре, сега тук кой е? На бел... Пак са оранжевите, а на... Тук е нататък около... Около песен бука е чак Стефкича. Окей. Okay. Да, Стефкича е песен бука. Добре, ще е хубаво да направим един голям път. Да, ама Стефкича е много назад. Стефкича е нататък. Не, за дете планена е там. Не, Стефкича е зад дете планена. Зато не е планена е там, okay. Не толкова съм далеч. Добре, а от тук мога да мине път е тук между кравите и това. Да. След това надолу може да мине път. От тази страна на замъка, да. От тук, ама тук няма на къде. Тук ще е хубаво. Има, ние може да ги махнем тя работи, ще направим. Ще е хубаво да се такова, да. Не ще ги махнем, не е проблем. И от тук, може се линкне към нашия път, който е натам. Той е оставен, за да не пречи. Затова не съм го продължавал повече. Ама така като гледам, може и да го продължа. И да го направя. Даже май точно така ще направя. Да, точно така ще направя. Айде свободно. Е, прес, имам един подарък за тебе. Чакай само да го донеса, братле. Добре, геле, тук съм. Така, аз скоро ще ги пускам в обращение. Дам ти преордър. Пускаш в обращение? Да. Добре. Е, това е като подарък, преордър на 40 градусова ракия. като ми запари под газа, ще се уважа. Това е първата ракия в сервера. И в случая... Първата ракия, значи няма да я пия, ще изчакам да отлежи. Добре, както предсъдиш, братле, смисъл. Но в случая това е искрен подарък от мен към теб. Благодаря ти, Геля. Преди да отворя магазина, той няма да е скоро, ще видим кога ще е, докато си направим другите работи, които им довърша. И те така. Жив и здрав, благодаря ти, Рого. Няма никакъв проблем, за тебе винаги. Чест и удоволствие.
Айде, много целувки и любов. Айде. Е, топки, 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 е, о. Е, топките, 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 е, о. Дайте му чат.